Здравейте хора, аз съм Христо Запрям, ще играем една игра. Добре. Чакайте малко хора, защото... Така, хора, тази кола е доста силна. Име хора, защото съм... Да намеря волана. В момент само ще опорикваме ти. И друга кола. Ето хора, започваме на друга писта и друга кола, защото една писта много трудна. Тук ще правим състезание, както се изглежда. Хора, виждате ли какво стана тук, що? Хора, изглежда, че не съм много добър в тази игра. Ти имаме, защото... Але хора, тази игра не ми хареса. Хора, да започваме. В момент само, защото... Тръгваме, хора. Хора, тук нищо не ми казват, защото... Вижте хора, карам си където искам. Вижте тази кола само, но тъй като тази игра не е много... Как да я кажа? Много интересно. В един момент хора ще почваме друго и пак спочваме. Хора, не знам защо не иска да тръгва този волан, не иска да се върти. Нека сега да идем. Нека сега да почваме с играта.
И хора да видим това докъде стига. И ако ви харесва, може да се изтеглите и абонирайте се за мен и харесайте клипа. Хора, този път е доста дълго, за това ще видим някой друг, защото той е много дълъг и трябва да отидем някъде. Клипът ще само 10 минути и съжалявам, че няма да хода. После ще снимаме с един друг приятел, който се казва Христо Кирилов. Между другото, абонирайте се за неговия клип. Той има още много клипове и може да се абонирате за мен. Ударете един палец нагоре и това е. Започваме. Сега просто си караме. После към 6:30 може да снимаме и как играем в футбол. Ще целим гради, ще си бием дуспи и нещо друго. Измислим какво. Както виждате, има и други коли, които не знам какво правят. Аз просто карам, те май се състезават, аз не трябва да се състезавам, защото си го направих на несъстезание. И просто да си карам и други коли да има, но не чак толкова. Хора, ще спрям за малко, защото телевизора ми е много увеличен и трябва да го намалим за малко. Хора, започваме и ще караме по другите коли. Не знам, хора, май правим, трябва я да се състезавам, защото гледам, че и другите коли, както започнахме, нека да караме с това. Хора, вижте, минали ги двамата наведнъж. Не знам дали тази кола е толкова бърза, колкото си мисля. Не знам дали ще има финиш или не. Може би само ще караме дълъг пътя и трябва просто да се състеза. Защото тук не виждам никаква карта, която ще трябва. А хората не ми се пътя за малко, защото не мога да завивам с така, защото съм в момента легнал и така не мога да карам. Хора, мисля, че това направо се върти в кръг, да ви кажа. Хора, знам, че им размалично. Тук е точно малко. Хора, видяхте ли какво стана? Аз спрях просто не натисках педала и той не знам какво стана. Нека дойдем тук. Да се качим да видим. В момента станаха 10 минути, но може да продължи малко по-дълго клипа, защото да може да разгледаме това и това да може да го разгледаме. Така. И хора, но ето тук сега слизаме, просто ще изфръкнем както. Това беше, хора, довиждане.